Та-да! Кабинетът да подаде оставка заради заема от 16 милиарда лева. Защо АБВ Погледнете. Владислав Горанов? Как се прави социална политика без Ето пари? го. А на колко години ще се пенсионираме? Това. И още с какво ще Това е ни вкусното пенсионираме? настърганото. Защо футболът Това е нехубаво. Ще измия лъжичката. челните години на властта? Ексклузивен О, колко. Борисов. Започва веднага след това. Вау. Когато измих, трябва хубаво да обърша, защото ще полета. Пъхваме лъжичката да стане красива. Ето така. И сега трябва да изчистим дъската. Та-да, погледнете го колко красиво изглежда. Сега ще го занеса. Ето го как го поднасям. Нека да видим. Хей! Искаш ли да опиташ, госпожа, от моя сок? Какво е? Страхотно е. Благодаря. Ако се питате, знаеш ли какво е това? Настърган портокал. Ма изцеден прясно. Това е изцедения сок, това е настъргано прясно. Може малко да си сложиш, ако пожелаеш. Или пък да го опиташ. Не толкова се. Така е меко и се изяде. Ако искаш, може да сложите.